Здравейте, вие сте на канала PolyLPS и днес аз ходих на кино и гледах сами вкъщи. Съветвам ви да го гледате, много интересно. И дори гледахме на 3D. Дори ми дадоха един паспорт. Ето такъв паспорт, Cinema City. Моят кинопаспорт. Ето такъв е. Тук има разни неща да решаваш. Има стикери да залепиш надолу. Аз съм залепила на сами вкъщи, ето виждате. И дори са ми останали още 2 стикера. Ето такива са. Ето, вижте сами вкъщи. И ни дадоха ето такива два. И ни казаха, че можем да си вземем такива 2 билета безплатно. И ще ни се падна някакви безплатни неща. И на мен ми се падна безплатна средна газирана напитка. И още една безплатна средна газирана напитка. 2. Едната беше на баща ми, но той ми я даде. И това беше, приятели. Чао!